Здравейте, господин Щайн. Добър ден. Какво правите в България? Аз наблюдавах настоящите президентските и местните избори в България. Какво им наблюдавахте? Дали още се правят примерно изборите с кебабчи и кефтета както преди години, или дали се раздава лявата обувка преди гласуването и дясната след гласуване, или каквото да е нередности, дали има такива както преди. Забелязахте ли някакви нередности? Така и така сте ги наблюдавал. Притиснати са хората, гласуват понякога дори от страх. Имаше хора, които от някакви партии като ГЕРБ и БСП искаха да залепят някакви плакати в някакви заведения, като казват собствените на заведението. Аз не искам да ги слагате, защото ние не искам да се занимавам с избори. Оттам нататък беха изпратени данъчната служба за проверки. Иначе това имам предвид с натиск. Какво ви накара да дойдете в България и да наблюдавате изборите? Естествено, аз безпронавни пъти вече съм казал, аз работя с моето предаване от телефон до микрофон вече 4-та година в немска телевизия RTL. Всички тези нередни неща, които се получавах в България, трябва да се изразят в една немска медия, защото нито преди и нито сега истините около тези избори в България не може да бъдат отразени от българските медии неутрално, защото има натиск от управляващите партии в България. И затова аз много се надявам, поне с този репортаж и този филм, който съм направил за България. Вие сте направил филм? Да, един 4-часов филм. Докато правихте филма, срещу вас имаше ли натиск? Постоянно имаше натиск. Какъв? Върху мен от политици също, който лично, с който съм се срещнал, политици, които съм поставили едни документи срещу противоположната партия с молбата тези неща да бъдат изразени в немската медия. И в края на нещата, както стават нещата в България, всички пак стават приятели, така наречени политиците, заплахите да ми кажат, върнете пак тези документи, или има по-конкретна заплаха, като са казали, ако тези документи ще стигнат до немската медия или българската медия, вие няма да напуснете жив България. Това го имах, нали? Вас са ви заплашвали? Да, заплашвали са ме и... Кой ви е заплашвал? Има си моето... Значи, винаги съм казал, аз не се страхувам от абсолютно никой в България. Значи можеше да се говори срещу Яни Янев или срещу Алексей Петров, но никой не говори и никой не смее да говори срещу Бойко Борисов. Тук не е въпрос да опливаш един или да опливаш друг. Ние сме наблюдатели и на крайна сметка сме журналисти. Трябва да се изразим свободно нашето мнение. Това мнение не може да се изразиш в България по никакъв начин. Затова никой не говори конкретно. Преди няколко дни са ви подпалили автомобила. Вярно ли е? Неверно, абсолютно не е верно, защото тази кола не беше подпалена, тази кола моята беше изревена. Само че пак говорим за медиен натиск. Според вас, кой ще взривява колата на един германец, който е дошъл в България? Значи пак не трябва да го гледаме дали съм китаец или съм германец. Аз съм разследващ журналист. Всеки един в България знае какви корумпирани, какви гадни мръсни неща има, които са в подземния свят, тук в България. И аз ги разследвам тези неща. Разследвам убийствата с колегите ми от немска телевизия, убийствата на Емил Кюлев, на Георги Стоев, който е писал книгите и така нататък. Естествено, това са много неудобни неща, защото не може да се каже в една 7 милиона държава кой кого уби. Аз ви го казах и предварително. Ако вас ви обявят утре за общо национално издирване, още на други ден ще ви открият и ще ви намерят. Не може един бивш банкер да не се знае за толкова години кой го уби. Добре, благодаря ви за отделеното време, господин Щайн. Аз също ви благодаря.